Уважаеми колеги, една от основните задачи на служебното правителство беше да подготви и организира провеждането на предсрочните парламентарни избори на 2 октомври. Поздравления за добре свършената работа на всички министри, които пряко бяха ангажирани. Вицепремиерът Иван Демерджиев, министърът на външните работи господин Милков, министърът на електронното управление господин Тодоров и техните екипи, както и на всички останали колеги, които с работа си създадохте условия за провеждане на честни и демократични избори. Вотът премина спокойно и прозрачно в съответствие с разпоредбите на закона. Съществени нарушения не бяха констатирани. Гражданите изразиха свободно своя вот и предпочитания. Резултатите показват безусловно картина, за която често призовавах да се мисли, за да не се губи ценното време от двата месеца между август и октомври. Българските избиратели, които участваха в изборите със своя глас в подкрепа, неподкрепа или с отказ от гласуване, решиха коалиционната формула за създаване на редовно правителство е неизбежна. Ниската избирателна активност и високият вот в полза на не подкрепям никого са повод не само за анализ, но и за преосмисляне на политическото поведение. Като не подкрепят никого или не гласуват, българските избиратели задължават българските политици да предложат своя по-добра версия. В следващите дни президентът на републиката ще свика 48-то народно събрание и въпреки всеобщите очаквания, ние се надяваме то да има дълъг живот, защото най-добре познаваме сериозната необходимост от ефективно работещ парламент. Във връзка с това очаквам от вас да завършим работата по подготовката на законопроектите, свързани с плана за възстановяване и устойчивост. Това е друга основна задача, с която стъпихме в длъжност като служебно правителство. Една част от законопроектите вече са приети, други се намират в етап на обществени консултации, като тук е мястото да отлича сериозната работа в последните два месеца на министър Крум Зарков и на вицепремиера Атанас Пеканов, за които подготовката на законопроектите по плана, освен професионална отговорност, е и лична кауза. Не губете мотивация и енергия за работа в седмиците, които ни остават като Министерски съвет. Най-доброто средство за справяне с неоснователните обвинения и лъжите са реалните резултати от добре свършената работа. Благодаря на всеки един от вас и на вашите екипи.